Здравейте хора, и днес ще пробваме Toxic Waste в парка с моя колега Аз съм Борис. Днес ще отваряме този Toxic Waste. Намерих го само червения, нямаше лилавия, бих искал лилавия да пробвам. Но отваряме. Дай само да си съберем букусите. Това ще ги свърнем. Така изглежда Toxic Waste. Аз за първи път пробвам помежду другото. И аз. Не, аз за втори път, защото имахме едни приятели, де донесоха Toxic Waste в училище и ядохме Toxic Waste. Така, направо го отваряме. Аре. Охо, това... Ооо, шит. Ооо, какво е това? О, стробери. Ооо, чакай, че ми стърват. Дай ме... Ягода. Вкусовете са ягода. Малина. И пак ги изпускам де. Ягода, малина. Пак ягода. Дай малина. О, червена круша имаме. Да. Имаме червено грозде. И там още. И да, имаме и капина. Може и гроздето да е. Гроздето е ето това. Ето това е гроздето, Red Grape. Да. Аз искам да пробвам червена круша, после ще пробвам... Аз после ще пробвам и... Разбери. Аз после ще пробвам това стробери. Коснак си розбери. Така, затваряме Toxic Waste и ще го ставим ето тук. До нас да си го гледаме. Ето тук. Малко пречи. Така. Къде имате да... ти къде имате? Чакай, това, ето. Това ще... Така. Аз тествам Red Pear, той тества Red Grape. Red Grape, не знам дали е фокусирано. Отваряме. Натри го... О, моето е червено. Ето как моето изглежда. 3, 2, 1. Кисело. Не. Никакъв шанс да имаме реакции тук. Много е... Кисело. Това е кисело, ама не да направиш така реакция. Замъглиха ми се очите. Много гадно. Това е такъв вкус е. Може твоето да е по-кисело. Red Grape. Red Pear. Аз пробвам две наведнъж. Моето е с груша. Не, никакъв шанс. Не знам как ще оцелява на това. Аз ще... Toxic Waste. Ето го и второто ми. Аз ще ги сложи второто. Аз съм малко шубро. Едно гизо. Не. Много честно гизо. Не е толкова те. Аз си го задавам моето друга. Аз и това моето си го оставям тук. Според мен повече няма да пробвам. Извадил съм ягода. Си ми дал ягода. Аз кой съм? Разбери. Моето нищо. Ще изядеш ягодата. Да, ти наведнъж. Аз ще прибера ягодата. Това разбери, това е много... Много е силно ли? Да. Значи не го пробвах, значи бъркахме. Значи, хартийките. Червеното грозде не е толкова кисело, но това разбери... Крушата е уникално гадна. Разбери е много кисело. Крушата е най-киселата от всичките. Най-кисела. Аз го пинах с лимонадата, което е и люто. Той пък пие... спайси... Джинджер. Аз пих чери блосъм, ама си го изпих и сега нямам какво да пия. Така хора, изядохме всичките бомбони. Аз също държа опаковката от Pear. Това беше моето абсолютно кисело. Идете, пробвайте Pear. Червеното е най-токсик от всичките. Да, най-токсик. Много е гадно, но и вкусно. Следващия път ще пробваме лилавото. Дано да го има и зелено. Ако го намерим. Ако го намерим, защото го нямаше сега и просто взехме червено. Имаше само червени. Имаше и зелени, ама не. Зелените не искахме, защото вътре няма
Не са много твърде кисели са вътре. Затова очаквайте в следващия ни епизод нови Toxic Waste-ове в други цветове и други по-кисели предизвикателства с Toxic Waste. Чао и до скоро в Дарет Панда!